вика, колко си красив. Ринчи, сладък, Ринчи. Дала червено горе. Да, Ама е много лошо от тук. Нищо от дупката, от светлината. Айде, виж, Ринчи, да те Я го колко обра. си красив. Да те викат, айде навънка да ходим. Ринчи, айде навънка, гато да ходим. Бърз. Айде, Ринчи, рае. Тя се играе. Ама сега дали снима Тони? А, Тони? Да. Айде така, айде да играем. Айде. Пусти го да. Айде да те видя колко си красив и добър. Колко си красив и добър. Ма много си красив и добър. Много. Ама много си бе. Много. Айде да си играем. Айде и та. Айде така. Златното момиче на мама. Ама не знам дали снимам нещо. Златното момиче на мама. Златното. Ще ги изям бе. Що светка това червено горе? Значи снима. Айде, Тесо. Айде да ти видя там. Чайка!